Здравейте, хора! Днес ще ви покажа едно нещо в една игра. Подобно на Please Donate, в която пак ви гифват Robux, само че не е толкова популярна. Ето я нея, ето тук. Първата, която виждате. Сега ще влезем в нея да ви покажа самия хак. То не е хак, то е тайно нещо. Да. Пишете долу в коментарите, ако случайно го знаете или знаете какво се прави в тази сграда. Защото днес го открих. Нямам си никаква представа какво се прави в тази сграда. Идвате ето тук, където пише там разните ви глупости и идвате тук отзад, качвате се върху това и ви пише телепортинг. Натискате, задържате и идвате тук. Като дойдете тук, има нещо ето такова. Гледах навсякъде, не става, нищо няма. Това е просто стая с компютър от 1900 година и някакви фигурки. Ако някой знае какво се прави, да пише долу в коментарите, защото аз си нямам никаква представа. Айде, чао!